Виж колко е просто. Заповядай, бъди мой гост. Ако искаш, можеш да кажеш нещо по въпроса с Big Brother, стреляй. Косата ти изглеждаш страхотно, просто всичко изглеждаш страхотно. Така, какво можеш да кажеш? По-бързо. Няма сега всички да те чакат. Докато го измъдваш. Дали ме ставя думата на тебе? За какво? Ти искаш ли да кажеш нещо за Цветан, искаш ли да кажеш нещо за Тошко, ти ги подкрепяш тия хора. Подкрепям, сигурно казвам. Айде сега. Ти ме попита имам ли фаворит, аз ти казах, че нямам, но виждам евентуален възможен вариант за победител. Наблюдавайки до сегашните изяви на участниците в шоуто. Както видя, Филип победи Константин, който няколко пъти се явяваше на елиминации и успя да се справи с... И кой според теб по-голям циганин, Константин или Филип? Кой е по-голям? Сами кой? Цветан не е, нали? Какво се смееш? Всички са цигани, разбрахме. Защото правят едни същи цигански номера, карат се, бият се и бът се, нали? Така че няма един свясен между тях. Кой от тях е най-големият циганин? Добре, кой е най-малкият циганин? Че това, че са правили секс, като нещо... Нещо, което циганите правят. Циганите това правят. Да, но уж има някаква любов между Георги и Таня. Айде сега, ти за вчера ще ме взимаш мен и пък и ти се правиш, айде сега, Мирослав. Виж, че тя плаче, предложи му брак дори веднъж. Ти вярваш ли, че това наистина се случва или... Аз мисля, че това е само игра заради парите. Тя го знае. Тя нарочно ги прави тези неща, за да предизвика... Тя нарочно ги прави тези неща, за да предизвика някакво внимание към себе си. Казах ти да го изключиш този скайп, сега видя ли да разконцентрира. Коя неща сега? Какво бе? Сега, обратно на темата, че оная там въртява някакви цигански номера. Ти какво искаш? Нали има две циганки? Аз според мене те циганските... Повличанката отдавна изчезна. Повличанката отдавна изчезна. Обаче според мен циганките дори бяха на най-голямо ниво, всички останали бяха на по-големи цигани от тях, те българите. И те са по-големи циганки от това. Така е сега, толкова много неща имаш и какво да кажеш. И за Цветан, и за това, и за това, нали? Сега искаш... Сега момента. Кажи, какво ти не остави Цветан никакви положителни качества? Да победи Цветан, да има някакви положителни качества, някакви. Че забрави вече. Опитва се доколкото може да сплотява колектива. Да ги сплотява ли? Чрез пеенето, чрез самите му идеи за живота, показваш някакъв морален пример. Най-вече имитираш и Борчи при цялото време. Какво имитираше? Борчи или Лохичка. Какво стоеше такъв? Гледаш, уния се изпотрепаха от бой, прибиха се, то само стои и такъв се чуи какво да прави. Какъв мъж е то, само като някакво дърво, като някакъв кочан. Ма не е кочан, защото той си е 2 метра, като Борчи стои. Какво да говорим? Как ги изплотява? Той виж, че говори като нали така, виж не сега, че такъв виж не, че така. Какво може да той, каквото да излезе от него, то само не също прилича като сено някой забрал телевизора в сено. Какво да говорим сега? Кажи нещо, Участвал и в филма Зиго. Нали каза, че не щял да ходи в този Тошко, бил само за комик, до всякакви ми разпраши. Че бил в каналето, щял да ходи, нали, че искал, не съм казал, че ще ходи, е възможно. Сега. Ако аз бях примерно продуцент на каналето, бих му предложил.
да участва в това предаване, защото смятам, че имат нужда от свежа кръв. Така. Както помниш, някога Виктор Добре. Калев оттам започна. Така ми И харесва. каналето постепенно започна да спада като шоу, което привлича зрителски интерес и в един момент се оказа, че просто им липсват нови идеи, нови имена. Браво! Така ми харесва вече. Да, продължай. New Stars. Липсват New Stars. New Stars. Да. И то е една възможна алтернатива, поне аз така го Добре, виждам. добре. Шоуто на Слави има достатъчно, както виждаш. Добре, благодаря ти много. Това беше страхотно. Много ти благодаря. Това беше просто изключително добър коментар. Много ми хареса. На мене, надявам се, че на всички останали им хареса. Това, което, нали, което няма да се случи, е, че Тошко в действителност той няма да се хареса на никой. Нали? Той може да се изявява като най-малко опасен противник, но той защото не играе себе си. И никой не играе себе си. Единственият човек, който стои тук сега. Талант има безспорно, това не може да отречеш. Добре, има талант, колкото може да изчука една умряла крава или една умряла метла. Мисията му беше почти невъзможна за обикновения средностатистическия. Добре. Много ми гражданин. Мисълта ми те спокойно. Опитай се да го направиш един-два дни. Директно направим това. Няколко хора ще разбера какви сме. Не сме герои, не сме така, че всичко е наред. Разбираш ли? Не се притеснявай, ако имаш нещо на сърцето, нещо на душата, да го излееш в този момента. Единственият човек, който беше естествен и който е естествен или най-близо до естествено, това е котото, който се държеше най-свободно. Но проблема с котото също, че той има много лоши вътре качества, които той не ги показва, той ги държи ботилирани в него и с цяло само да спечели, които те в края вече към когато го обявиха, че ще излиза, тогава започнаха да се показват. Нали? Ти не знам ли си забелязал, обаче когато той разбра, че ще излиза вече, той става много кисел. Или стероидите му се изчерпиха, нали, тия, които ги е взел предварително, или там доста от наркотиците вече започнало да си отминава това, нали, това влиянието. И просто той не беше там вече към края, започна да отива в някакъв негов свят, такъв вече. Ама ти не знаеш нищо, само си чува за наркотици и аз също, така че стероидите си по-запознат. Какво? С стероидите. С стероиди само съм чул, никога не съм взимал. Мога да предположим, че котството е взимал. Но добре, знам, че той е взимал знам, че котството е взимал стероиди и просто това нещо и всичко останало много направо отчаява цялата ситуация с Big Brother. Да си говорим истината, че съм отчаян и че това много ме депресира. Всъщност всеки път да депресира. Много направя, страшно много ме направя да ги гледам тия селяни, пълна цигания от всякъде и това не ме вдига, разбираш ли. Няма нищо позитивно в Big Brother. Един човек, който няма позитивни хора вътре, няма никой, който да покаже нещо, да има някакво разрешение на проблема. Мишо Шамара, който се опитваше да защитава котството, той пък излезе най-големия селянин и единствено, което той се интересува е да си продава рингтончетата в MySpace и да заребява пички, айде да ни казвам другата дума с П. Това е. Нима Червенкова... Не мисля така, но мнението е твое. Кажи си сега момента, кажи, какво мислиш? Нима Червенкова, аз докато ти мислиш ще ти кажа.
Абе, както е, няма